Уау! То как катастрофа, нахуй. Здравейте, аз съм Звездонощ и това са едни нови серии, които смятам да направя. Малко носталгия, искам да поиграя игри, които съм играл аз като малък и с които горе-долу съм отраснал. И да ги преразгледам в днешно време, да видя как се справят и дали все още са интересни. И смятам да започна с тази. Това е Need for Speed Porsche, като в Европа е известна като Porsche 2000, в САЩ като Porsche Unleashed и мисля, че на някои места само Porsche наричат. Това е петата игра в поредицата Need for Speed и както европейското име предполага, е излязла през 2000-та година. Много е интересна, само Porsche-та има в тая игра. И както виждате, бая са постарали, има много интересни клипчета, има информация, която може да четеш за колите. За жалост, малко е кофти графиката, но все пак това е игра, която вече е на 17 години. Ако беше български гражданин, тая игра в момента може да си изкара книжка за малка кола или моторче. Толкова е стара. В момента играя с някакъв профил, който си изтеглих от интернет, понеже не ми се занимаваше да отключвам коли и глупости, така че този уж е на 100%, макар че това, което забелязваме, че има много малко коли. И за жалост няма любимите ми бавни коли, които са в началото много известни. Затова нека вземем примерно ето тази от 2000-та година. Интересно нещо за този модел 911 е, че от Porsche са решили, както видяхте тук отпред, няма никакъв нищо. Са решили са да сложат двигателя ето тук отзаре, зад задните колела даже, което я прави много лесна да се завърти. Пуснал съм си ABS-а, понеже нямам намерение да се въртя много, но Traction Control съм го изключил и ще си пусна Damage, защото това е игра, в която има Damage. Мисля, че това е последната по-симулаторска игра от Need for Speed сериите. След нея започват много, да стават много аркадни. И мисля, че следващата игра след тая е Hot Pursuit 2. И нека се състезаваме, като понеже тук се превключва резолюцията, ще прекъсна видеото и ще дойда направо, като е зарадила. О, е! Нека да включим фаровете. мисля, че по... Упс, извинявай човече. Мисля, че в момента играя на максимална графика. И... Онзи човек беше виновен. Мой, някой друг катастрофира е там. Играя на максимална графика. О, вече колата не бяга настроен. И... Не е много красива, планините в далечината изглеждат все едно са рисувани на Minecraft. Но все пак става. Това е една от малкото игри, на които камерата, която е зад колата, ми харесва, понеже не се върти много. Следва добре колата и е лесно да усетиш, когато занасяш или какво се случва с колата ти. Другата интересна камера е отвътре, която... е приятна, пък и звука е малко по-убит тук. Тези скоростомера и това, което мери оборот, забравих там. Те кръгчета са стрелки. Някой да напише в коментарите как се наричат. На таблото. Са леко грозни, но интересното е, че са правилно анимирани. И кой съм? Къде пише кой съм, че не виждам? Първи съм. Да, профила ми се казва Unlocks, просто го изтеглих от интернет, написах Need for Speed Porsche 100% safe и изтеглих първия, който видях. Да, понеже е много симулаторска, е много лесно да се завъртиш или да почнеш да занасяш или да поднасяш на завоите. Примерно както в момента не мога да завия. Да, ръката му повторява в случая.
Хубави спомени имам от тая игра. Много пъти съм я играл, даже мисля, че на този лаптоп в началото, когато се купих, също се бях инсталирал. За жалост май не си пазя сейфа от тогава, защото 100% имам повече коли. Има коли от всякакви епохи, като са почни май от 50. Завъртях се. Така да повторя. Като са почни от 50-те години и се стигне до 2000-та година, когато е направена тая игра. Трудно ще видите коли, които са след 2000-та година в играта, защото е реално са направени след нея. И има много интересни карти. Доста са разнообразни. И има няколко варианта за игра. Това е в момента аз, което правя, просто си пуснах Quick Race. Но по-интересното е, че има Evolution Mode, където реално се едно започваш през 60-те години. И постепенно отключваш нови състезания и нови и напредваш напред в годините. И целта е да се състезаваш за пари, да си купуваш нови коли, там се чупят, може да ги трябва да ги поправяш, може да си купиш на втора употреба на щупени коли. Дори нещо просто напред, за да успеете игрите, има да си купуваш различни части, да ги сменяш и да си тунинговаш колата. Но тунинговането не е като в Need for Speed, примерно Underground. Ами по-скоро само визуално не се тунингова много. И този път ще избера любимата ми карта, която е любимата ми писта, която е Алпите. И напуснем светлините. Добре, камерата. Но тук може е по-приятно да се гледа от нея. Воу, воу! Ей, тоя какъв е с синята кола, нали? Казах същия клас. Не казах ли същия клас? То с синята кола изобщо не е от моя клас кола. Ето да, явно няма да съм първи, но поне ще мога да се насладим на карането. Този знак е много фърчи. О-о-о-о! Изгубих контрол малко. Други спомени от играта е, има и вариант, в който ти си като тестов пилот, а тази се казва Мобити, зелената, с това старчашното ударя. Пак си добив контрол, така е лесно да добиш контрол явно с нея, което... Никак няма да е на добре, като стигнем по-нагоре в планината. Айде зави. Има вариант да играеш като тестов пилот на Porsche, което се развива седно в Next вариант, по-скоро 2000-та година. И там има пак различни работи, дори има варианти да догони полицията и примерно трябва да закараш някаква кола да минеш през някаква писта за време или да закараш някаква кола от единия край до другия, без да те хване полицията и без да я щупиш. Имаше да правиш някакви сморки и завъртания, някакви трикове. Общо взето много сложно, много макефи, както са, като миниш през, как са го направили, като миниш през всеки тунел и става все по-снежно. Много интересно е да избегна това, да трябва последователно да става, ами просто тунелите го правят така, че да става все по-снежно. Мисъл, разчупва се, сега преднаше и мъпил, има и снежно. След малко има един участък, в който пътя е покрит със сняг и сигурно ще се въртя много, като минавам през едно село. За какво говоря? И този режим, в който си като тестов пилот, на мен ми е ужасно труден, никога не съм успял да го мина. Много речко, което не съм взял. И другия ми спомен от играта е... ето тук вече карам само по сняг. И колата е невъзможна за... управление. Другия ми спомен е от една писта, която ще играя след това, на която поне това, което спомням, е, че беше много тъмно, или може би монитора на стария ми компютър беше много тъмен за нея. И там има много сгради и реално ако излезеш от пътя, се забиваш челно в стена на някоя сграда. Индустриална зона се казваше мястото. И хем трябва да караш много бързо,
хем е ужасно трудно да се задържиш на пътя и да виждаш изобщо. И особено блъснеш ли са малко. И тук пътя май стана малко по-нормален. Леко блъснеш ли са и ако си щупиш фаровете, защото нали има демидж в тази игра, и с фаровете спират да светят, а там е много важно да ти светят фаровете напред, защото иначе става абсолютната тъмница. Дърво? Да. Айде, айде, айде. Много се посрах. Ще изгубя поне 5 и 8 от мен. 6, 7, къп съм не мога да го бъдам. Да, и в тази, на тая писта съм се блъскал толкова силно в игра, че не само колата ти се щупва, ми директно играта ми крашваше от сблъсъка. Да, което е още един проблем на играта, че доста лесно крашва. И трябва вече да стане нормален пътя, да мога да се засиля малко повече. Много е... не съм свикнал. Може би ако бях поиграл ден 2, да свикна на самата игра, защото всяка състезателна игра си има някакъв стил на физиката. И в някои игри можеш да направиш нещо, в някои игри не се налага да натискаш спирачка пред завоите. В други трябва да натискаш, в тая е много важно кога и колко ще натиснеш и изобщо всичко, защото доста се старае още да симулира физика, реалните физични закони. И да, аз никога не съм бил много добър на тази игра, но съм бил достатъчно добър да ми е приятно. О, катастрофа. Уии! Ако се блъснеш или се преобърнеш, може да се изключи двигателя. Тогава дори и да паднеш на гуми, пак трябва да изчакаш да се ресети колата. Не съм сигурен, може би има копче за лесен ресет, както в повечето рейсинг игри, не съм проверявал. Тая игра катастрофираш ли, по-скоро мога да рестартираш състезанието, защото... О, сега искам се забия в хората. Къде са? Рече се. Уии! You play spin! Пети! Е, не е зле! Охо-хо! Ето това е колата, която иска. Мисля, че това е може би най-бързата кола в играта. А да, и се състезавам също рандом. Няма да се блъсна в тях, защото няма да ми се отрази добре. Така като гледам явно спомените са ми, че като съм играл на стария на компютър, на който монитора не беше тези от старите CRT монитори. И... Уоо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  Аз съм следващия. Е, тази стена ще е много жестоко да ми изяде колата. Та да спомням и да съм играл на стар CRT монитор, който явно е бил доста стар и максимално усилен brightness пак беше тъмно. Защото в момента виждам от тогава, буквално се взирах в екрана, за да видя на къде учим. И стена. И... Ресет. Ето един ми фар вече го няма. Даже толкова странна играта, че може да пуснеш аварийни светлини или гач, защото някаква рандом причина ще трябват мигачи. Идея си няма защо ти трябват мигачи в тази игра. Просто всеки свой да има. Можеш и на колите, които са с таван, който са маха, да го слагаш и махаш. Още и все пак ги настигвам, което значи, че тук трябва да маля. Айде, пак си контрол. Направо рест. Да, сърцето е рестарта. Вече нямам парове. Колата ми бяга много наляво, надясно.
Ей! Шш! Къде ма заминаваш тази стара количка? Тя е лада. Някъде пиши ли колко процента съм на нас? Да е някъде тук в финала. Има и някакви шорткътове в тая игра, но поне на тая карта не бих рискувал да ги пробвам, защото някой път не са шорткът, някой път са направили много трудно. Но не виждам на края пътя. Да, това ми беше най... Окей, минавам през шорт пътя. Това ми беше едно от най-трудните. Гара? Гара, през която в средата има тунел да бъде това. Показвах... Една от най-трудните карти. И все още. Трудна. Макар че в момента съм с много бързо това. Бях с по-бавни. Ще да се справя по-добре. Да, и всички други преди мене са с същата кола като моята. Та, надявам се, че ви е харесало. Може да коментирате кои са вашите любими игри от детството. И ще се видим следващия път, когато ще пробвам някоя друга стара игра от моите любими. Чао!